Здравейте, намираме се в Конгресен център на Пловдивски панаир, конференция FMCG от изданието на Digital for Пловдив. До мен в момента е Серги Сергиев от ShopUp. Той е един от лекторите на Digital for Пловдив днес и нека той да ни разкаже малко повече за вече изминалата му тема. Да, това, което мога да разкажа е реално темата покрих използването на различни технологии, използването на различни сензори или така наречените интернет на нещата, които могат да помогнат за по-добрата работа, оптимизирането в различни ритейлери и FMCG сектора като цяло. Благодаря ви. А бихте ли ни казали малко повече за вас и каква е ролята ви в ShopUp? Аз съм един от основателите. Това, което решихме като решение, като подход, да видим как технологиите могат да подпомагат работата в място, където все още то е доста физическо и хората реално правят покупките и взимат своите решения на място и обичат да пипнат нещата, които купуват. Малко повече да ни кажете по какъв начин бихте могли да бъдете полезни на фирмите, занимаващи се с бързи оборотни стоки и каквато е днешната ни тема на Digital for Пловдив. С това, което можем да им помогнем, е да им дадем по-ясна представа за поведението на тяхните клиенти, какво те правят, къде се спират, какво им е интересно, в кои зони, как преминават. Като освен това, Ние се занимаваме с анализ и по-задълбочен анализ, както на сегментирането им и тяхното ясно дефиниране като интереси. Като една от другите насоки даваме чисто в посока на мерчендайзинг, коя зона, как се използва, как се посещава и какъв тип хора ходят в нея, което смятаме, че за ритейл сектора е доста ключово и важно. Благодарим за отговора, за интервюто, както и за подкрепата ви като лектор на Digital for Пловдив. Това беше Серги Сергиев от ShopUp.